감사합니다. Благодарим ти толкова много. 귀한 교회에서 За това, че мога да бъда в тази църква 하나님의 말씀을 갖고 и че можем да слушаме Твоето Слово. 함께 은혜 받을 수 있는 시간 주신 것 너무 И ти 감사합니다. благодарим за това време, което ни даваш, за да слушаме и да разбираме Словото Ти. 특별히 김홍인 선교사님 모든 일정 가운데 И по-специално те молим за пастор Ким, където и да е. 주님께서 평강과 은혜를 주셔서 Ти да му даваш мир 잘 마치시고 и да може да приключи добре 또 своето 이곳에 добре и отново да се върне тук. 건강한 모습으로 만날 수 있기를 기도합니다. Здраве! Амин. 오늘 말씀은 И така, днешното слово, 창세기 Битие, 12장 1절부터 12 глава от 1 12장 1절부터 10절까지 보겠습니다. 12 глава от Битие от 1 до 10 стих. 인생을 이제 되돌아볼 시간이 된 것 같아요. И мисля, че това е време, в което и аз да погледна назад към живота си. 여러분들은 지금 이곳에 계신데 얼마만큼 멀리 떨어져서 왔나요? Вие сега сте тук. От къде сте тръгнали да стигнете до тук? 먼 곳 어딘가요? От различни места. Добре, кой пътува най-дълго, за да стигне до църквата? Студентски град съм аз. Студентски град съм най-далеч. Аз съм от Надежда, трета част. Тя е от къде беше? 나도야. От 좋은 진영이네요. Бистрица. Тя е най-далеч. 혹시 외국에서 오신 분은 안 계신가요? Има ли някой, който да идва от чужбина? 우리가 인생을 살다 보면 В живота си 내가 살던 정든 곳을 떠나서 이곳에 정착할 수 있습니다. много често ни се случва ние да тръгнем от мястото, което харесваме, за да стигнем до тук. 어떤 분은 결혼 때문에, Някои се преместват заради брак, 어떤 분은 학업 때문에, някои заради работа, 어떤 분은 직업 때문에, някои заради някаква кариера. 이곳에 계신 줄 믿습니다. Но вярвам, че всички сте дошли тук. Амин. 우리의 인생은 И така в живота ни. 기나긴 나그네 길 여정입니다. Живота ни представлява едно дълго пътуване като скитници. 김홍인 선교사님이 이곳 불가리아까지 오신 것도 И всъщност и факта, че пастор Ким е дошъл чак в България, 하나님의 계획이 있었던 것입니다. това е защото е имало Божий план. 저도 이곳에 쓸 수 있던 것도 하나님의 계획입니다. И това, че аз съм тук и тук сега пред вас, е много Божий план. 저와 함께했던 하나님을 이렇게 여러분과 나누겠습니다. И ще ви говоря за Бог, който познавам. 아브라함의 여정을 이렇게 보면은 Когато видим живота на Авраам, 참 굉장히 힘들었을 것 같아요. мисля, че на него му е било много трудно. 11장 32절 보면 이 갈대 우르에 있을 때 떠나라고 아브라함에게 말씀하십니다. Виждаме още в Битие 11 глава, че Господ каза на Авраам: излез от земята си от Ур Халдейски. 왜 외로웠을까요? Защо трябваше да излезе? 그곳에는 아버지와 아내와 또 조카와 많은 형제들이 있었습니다. Той имаше там, където беше. Там беше и баща му, мамо, племенниците, много роднини. 그렇지만 말씀은 아브라함에게만 하나님께서 하셨습니다. Но Бог проговори на Авраам. 그 말씀을 들었을 때 Когато Авраам чу това слово, 자기가 처음 느껴본 것이었습니다. и най-вероятно е усетил нещо различно. 여러분들 삶 속에서도 Мисля, че това се е случило и във вашия живот. 하나님이 부르신 기억이 있을 것입니다. Вие помните момента, когато Бог ви е призвал. 어떤 모습에서 불렀는지는 모르겠어요. Не знам в какво положение сте били тогава. 저는 오늘 이 말씀을 준비하기 위해서 Но когато се подготвях за това слово, 김홍인 선교사님이
말씀을 전해달라고 했을 때부터 Още от когато пастор Ким ми каза да проповядвам, 굉장히 긴장이 되고 аз много се притесних. 어떻게 보면 염려도 됐었습니다. Някак се бях обезпокоен, 왜냐하면 защото 제가 이제 막 70이 넘었는데 аз вече съм на над 70 годишна възраст. 하나님이 그동안 인도한 모습을 보고 И като видя, като се спомням как Господ ме е водил до този момент. 이제 남은 삶을 어떻게 마무리할 것인가 И сега мисълта ми е как красиво да приключа живота си. 많이 되돌아보게 하는 시간이었습니다. И това, подготовката на словото беше за мен момент, в който аз да се върна назад. 이제는 남은 삶을 И остатъка от живота ми. 마지막이라는 생각으로 살아가고 있습니다. Мисля си, че аз живея вече в края на дните си. 왜 그런 생각을 했냐면요. И защо си го мисля това? 한국에서 교회에서 사역을 끝내고 Приключих вече служението си в църквата в Корея. 개인적인 삶으로 들어갔을 때 бях в Корея заради вече личните си дела. 한 1년간 굉장히 아팠었습니다. И през миналата една година бях много болен. 그동안 아파보질 않았기 때문에 преди това не боледувах често. 굉장히 건강에 자신을 했고 오래 살 거라고 생각했습니다. И бях уверен в здравето си, мислех си колко дълго ще живея. 그렇지만 이제 남은 삶은 나의 생각대로 살아지는 것이 아니라는 걸 깨달았습니다. обаче изведнъж осъзнах, че живота, който съм живял, не е било по моя си воля. 그래서 더 소중하고 남은 삶은 잘 마무리하도록 노력할 것입니다. Оцених дните, които ми остават и реших те да приключат красиво. 여러분들이 교회 생활을 하면서 предполагам, че и вие в църковния си живот 가장 조심해야 될 것들이 있습니다. има неща, за които трябва да внимавате. 특별히 И по-специално 교회에 헌신하는 분들이 조심해야 됩니다. И по-специално хората, които са служители в църквата, трябва да бъдат много внимателни. 물론 어느 순간에 защото може да настъпи момент, 하나님보다는 в който вместо Бог 나를 바라보게 됩니다. ние да започнем да гледаме на себе си. 그러다 보면은 И така 교회나 또 교회에서 소홀해지거나 почваме да ставаме мързеливи за служението. 또 내 주변의 성도님들이 조금 서운해지면 И ако и да наскърбяваме хората около себе си. 하나님을 바라보지 않고 не гледаме към Бог. 분쟁이 일어나게 됩니다. ако гледаме към хората, тогава това ще води до конфликти. 우리 교회에 모인 모든 분들은 всички хора, които се събираме в църквата, 각자 살아온 삶이 다 다릅니다. всеки е живял живота си по различен начин. 그리고 또 만들어가는 과정입니다. И ние сме в момент, в който ние изграждаме живота си. 어떤 분들은 믿음 오랜 세월을 했기 때문에 някои са живяли в вярата дълго време. 어떤 어려움이 와도 И когато дойде трудност, 하나님의 뜻이라는 것을 알고 те осъзнават, че това е Божията воля 인내하며 감사함으로 가지만 и претърпяват трудността с търпение и с благодарност. 믿은 지 얼마 안 되신 분들은 обаче хората, които са повярвали отскоро, 넘어질 수가 있습니다. те могат и да паднат. 그런데 먼저 믿은 분들이 할 역할은 така че ролята на тези хора, които дълго са във вярата, 그들을 잡아주고 일으켜주는 역할입니다. е да предигат тези, които са паднали. 저희 한국에 있던 교회에서도 보면 И в църквата в Корея, в която бях, 제일 어렵게 되는 이유들이 имаше много трудности. Причината за това беше 특별히 성가대가 굉장히 위험합니다. всъщност най-опасното място в църквата беше хвалението. 하나님의 은혜도 많이 받지만 защото хвалителите, както получават много благодат от Господ, 많은 성도님들의 관심도 받지만 така и много внимание от хората в църквата. 또 목사님에게도 굉장히 가까이 지내지만 внимание и от пастора. 어느 순간에 и в някакъв момент 흔들릴 수가 있습니다. те може да се поклатят. 바로
하나님을 대적한 루시퍼 모양 И точно както направи Луцифер, който се опълчи на Господа. 정말 하나님 앞에 멋지게 쓰일 수 있는 그런 자리이지만 Той беше на такава позиция, на която можеше да въздига Господа. 특히 조심해야 됩니다. Но това се случва с него и ние трябва да сме внимателни. Амин. 여러분들이 교회를 다니면서 보면 Докато ние ходим на църква, 교회들이 흔들리는 모습들을 볼 때가 많습니다. много често виждаме, че църквата се 왜 그럴까요? Защо? 하나님을 바라보지 않고 Това се случва, когато хората не гледат на Бог. 목사님을 바라본다든지 성도들의 약함을 바라보기 때문에 Или 그렇습니다. гледат на немощите, на братята и сестрите. 이 교회 다니면서 교회를 ом길 수 있는 권리는 다 있습니다. Всеки един има правото да си напусне църквата и да отиде някъде другаде. 옮길 경우에는 Обаче, когато се премести, 어떤 경우냐? защо се мести? 목사님이 이단으로 갔다든지 Може да попадне в секта. 타락을 했을 때 Или да е изпаднал в поквара. 그런 때에는 당연히 딴 교회로 옮길 수 있습니다. Има много причини, поради които човек се мести. 그렇지만 Но, 우리 성도들의 약함이 있다든지 목사님의 지금 약함이 있을 때 но когато ние осъзнаваме своите немощи и немощите на пастора, 여러분들이 기도함으로써 함께 가셔야 됩니다. когато се молим, ние можем да продължаваме заедно. Амин. 자, 오늘 아브라함의 여정을 이렇게 쭉 보면은 Ако видим живота на Авраам и неговото пътешестване, 분명히 하나님의 음성으로 아브라함으로 떠나라고 했지만 очевидно Бог говори на Авраам и му каза: излез. 갈대우르에서 하란에 머물게 됩니다. От Ур-Халдейски той отиде до Харан. 그곳에 한 6년간 머물고 И 있습니다. около 6 години остана там. 자, 우리가 하나님이 여러분들 부르셨을 때 Когато Бог ви е призовал, 그 자리를 떠나기가 쉽지 않습니다. никак не е лесно да тръгнеш от мястото си. 여러분들이 가진 것들이 있고 Защото човек има неща, 그동안 살아온 것들이 있기 때문에 그렇습니다. има своите преживявания и спомени. 6년간 머무는 동안 Авраам остана 6 години там. 그곳에서 데라는 죽습니다. И през това време умря баща. 제가 이렇게 이제 특별히 성경 말씀 가운데 그냥 말씀으로만 하는 이유가 여러분들은 이 교회에서 너무 성경적으로 잘 배워나셨기 때문에 제가 이렇게 쉽게 넘어가는 겁니다. Ще минавам по стиховете, защото знам, че вие имате този навик да разглеждате стих по стих. 아마 이런 교회에서 여러분들 예배 드린다는 것은 굉장히 축복입니다. И вярвам, че за вас е голямо благословение да сте в тази църква. 저희 한국의 교회 잠깐 얘기해 주겠습니다. Ще ви представя за малко моята църква в Корея. 한국에서는 너무 성경 지식도 많이 알고 Нашата църква ние знаем много за Библията. 보통 예배 시간이 1시간 내에 끝납니다. Обаче цялото богослужение е в рамките на 1 час. 찬양이 약 30분. Хваление около 30 минути. 목사님이 한 25분. Проповедта на пастора е около 20 минути. 5분. И около 5 минути съобщения. 1시간 내에 끝냅니다. И приключваме в рамките на 1 час. 한국에서 흔히 말하는 И това често се случва в 살짝 Корея. 농담이 들어갔습니다. Това е като една шега, ще ви кажа. 준비 못한 사람이 오래 한다 합니다. Казват, че който не се е подготвил, говори дълго. 실력 없는 사람이. Човек, който изобщо няма умение да говори. 근데 제가 살아보니까 Видял съм живота си. 우리 김홍인 선교사님처럼 Хора като пастор Ким, 열정적이고 той е много горещ пастор. 여러분들을 더 많은 걸 가르쳐 주기 위해서 И той говори дълго, за да ви преподаде повече и повече от Словото. 너무너무 멋있습니다. И смятам, че това е прекрасно. 제가 가끔 예배 드리러 오면은 И понякога, когато идвам на богослужението в тази църква, 이 의자에 앉아 있다고 엉덩이가 아픕니다. като стоя тук, почва да ме боли дупата. 그것은 한국에서는
한 시간 정도에 익숙하기 때문에 그렇습니다. Защото съм свикнал, че в Корея проповедта и цялото послужение свършило за 1 час. 여러분들 굉장히 건강하신 겁니다. И вярвам, че вие сте много здрави хора. 자, 다시 말씀으로 돌아가겠습니다. Добре, нека да се върнем обратно към Словото. 아브라함이 이제 가나안까지 가야 되는데 Авраам трябваше да стигне до Ханаан. 그것까지 거리는 한 1600km 정도 됩니다. Което е около 1600 км. 굉장히 먼 거리죠? Много дълъг път, нали така? 여러분들 뭐 여기 불가리아에서 멀다고 해봐야 400km 정도밖에 안 됩니다. В рамките на България далечно място е около 400 км. 그러면 약 4000년 전에 И така, преди 4000 години. 그 여정이 쉬웠을까요? Смятате ли, че това пътуване е било лесно? 많은 짐승과 Трябвало да има много животни, 종들과 слуги 특별히 и по-специално 믿지 않는 아내와 жена, която няма доверие в теб. 조카와 И племенника ти. 그 여정은 굉장히 외로웠을 것입니다. И най-вероятно пътуването на Авраам е било много самотно. 하나님은 가끔 Понякога Бог това прави. 그 가정에 먼저 한 사람을 불러내십니다. Първо извиква, призовава един човек от семейството. 특별히 남자분들 И що се отнася до мъжете, 여기 앉아 있다는 것은 굉장히 축복입니다. голямо благословение, че тук има мъже. 남자들 불러내신 것은 굉장히 큰 뜻이 있습니다. Когато Бог призовава от семейството първо мъж, той има голям план за него. 성경에서 누누이 말씀하시는 거는 В Библията виждаме такива примери. 남자 먼저 불러내셨습니다. Как Бог първо призовава мъжа. 특별히 드보라 같은 여자도 있죠. Имаше и жени, като Дебора. 나머지는 그 일을 진행하기 위해서는 많은 용기와 힘이 있어야 되기 때문에 그렇습니다. И Бог правеше това. Призоваваше мъже, защото те се нуждаеха за тях. Трябваше да има много смелост и много кураж. 그 출발한 여정 가운데 저는 그런 생각을 해봅니다. Когато Авраам тръгна, аз си помислих следното. 그 사막에서 텐트를 치고 Той трябваше да мине през пустинята. Там да си прави шатри. 있었을 때 И когато 수많은 적들이 있었고 когато правил бивак на едно място, е имало много врагове наоколо. 그 아브라함을 생각해 봅니다. И просто си представете какво му беше тогава на Авраам. 이미 출발했기 때문에 Той вече е тръгнал. 되돌아갈 수는 없습니다. Няма как да се върне. 여러분들이 예수님을 믿고 이곳까지 왔다면은 Ако вие сте повярвали в Исус и сте стигнали до тук, 절대 되돌아가지 마십시오. моля ви, не се връщате назад. 우리가 이때 나이들 보면은 Ако видим на каква възраст беше той тогава. 아브라함이 175세에 죽습니다. Авраам умира на 175. 사라는 127세에 죽습니다. Сара на 172. 저는 성경을 보다가 Докато чета Библията, 사라가 아기를 못 낳았을 때 когато Сара беше безплодна, 그때가 65세입니다. 출발했을 때가. значи най-вероятно те са тръгнали когато те са били на 65 години. 그가 가나안까지 와서 Стигнали са до Ханаан. 이 기근을 만납니다. И там се срещат с глад. 기근을 만났을 때 Когато има глад, 아마 옆에 있는 조카 롯이 вероятно тогава племенника Лот 많이 졸랐을 것입니다. много се подиграва. 저 이집트에 가면 Защото той е млад човек. 먹을 것이 많은데 И се казва, ако ние отидем в Египет, там има много храна. 삼촌 믿는 하나님이 뭐야? А ти, Чичо, дето уж вярваш в Бог, какво? 왜 여기 왔는데 이런 기근이 있어? Дошъл си чак до тук да гладуваме, а? 아마 그렇게 얘기했을 것 같아요. Най-вероятно това говорил Лот. 그래서 드디어 이집트로 내려갑니다. И в крайна сметка Лот отива към Египет. 자, 여러분들 삶 속에서 В живота си
예수님을 믿고 След като повярваме в Исус, 출발을 했는데 ние сме тръгнали в Исус. 어느 순간에 믿기 전보다 더 어려움이 올 때가 많습니다. обаче много често ние имаме повече трудности след като повярваме. 그때 여러 가지 반응이 나옵니다. И тогава можем да реагираме по най-различни начини. 어떤 분들은 그곳에서 포기도 하고 Някои се отказват. 어떤 분은 그것을 믿고 고난 속에서 앞으로 나갑니다. Някои продължават с вяра. 그것이 우리에게 고난이 주는 축복입니다. И това е благословението на страданието. 아브라함의 여정을 보면은 Ако видим живота на Авраам, 참 우리가 이해 못할 수 있습니다, 현재로는. ние от наша съвременна гледна точка може много неща да не ги разберем. 이집트에 갔을 때 사라의 나이는 Всички заедно отидоха в Египет. Тогава Сара 65세가 넘었다면은 беше над 65 годишна. 지금 저 뒤에 누가 한 65세 정도 되셨나요? Има ли някой от вас, който да е около 65? 굉장히 아름답습니다. Много сте красива. 지금도 바로 가기 보면 반하게 생겼습니다. Направо жена, която да пожелае фараона. 근데 제가 생각해 보는 겁니다. И аз си мисля следното. 바로 왕 정도가 반한다? Ако фараона пожелава една жена, 그러면 이때에 사라가 127세까지 살다가 죽습니다. и така, Сара е била толкова красива. Тя умира чак на 172. 지금으로 이제 따지면 Тоест, ако това го сравним с днешната възраст, 우리가 한 80세 정도 산다고 하면 да кажем, че ние живеем около 80 години, 지금으로 따지면 한 40세 정도 된 것 같아요. значи Сара все едно тогава е била на 40. 그래서 제가 약간 풀리기 시작했습니다, 의심이. И тогава вече почвам да разбирам нещата. 그 정도 나이면 Ако тя е била на тази възраст, 애기도 안 낳고 няма дете, 고생도 안 했고 не е преживявала трудности, 했기 때문에 예뻤을 것이다. значи затова е била толкова красива. 그곳에서 보면은 Но ако видим там, 아브라함에게는 엄청난 수치입니다. на Авраам се случва нещо много срамно. 자기 아내를 팔아먹은 거나 마찬가지입니다. Той все едно продава жена си. 그랬을 때 그의 마음이나 그 생각은 얼마나 어려웠었을까요? И това много объркало мислите му. 그럼에도 불구하고 하나님께서는 И въпреки това Бог продължава да е с него. 그 수치심을 통해서 И да изобличава срама му. 놀라운 일을 행하십니다. И чрез това срамно нещо Бог върши отново нещо невероятно. 그 바로왕에게 그 궁에 어려움이 옴으로써 Идва трудност за фараона. 하나님이 사라와 함께했다는 것, 아브라함에게 함께하고 있는 것을 보게 하십니다. И тогава фараона вижда, че Господ е с Авраам и Сара. 자, 여러분들에서 생각해 봅시다. Нека просто представете си. 여러분이 바로왕이라면 Ако вие бяхте на мястото на фараона, 아브라함을 죽였을 것 같아요. 저 같아도. може би щяхте да убиете Авраам. Аз поне бих го направил. 너무 화가 났어요. От гняв. 그렇지만 Но 하나님의 주권이 있었기 때문에 когато Бог благоволява, 오히려 тогава се случва точно обратното. 그에게 많은 재물을 주면서 Фараонът даде дарове 축복하면서 내보냅니다. и го изпрати с благословение. 자, 아브라함이 제일 먼저 큰 수치를 당했던 기억입니다. Авраам наистина се посрами тогава. 여러분들 가운데 Но дали ви се случва и на вас такова 인생을 нещо 살다 보면 в живота ви? 내가 잘해서가 아니라 Вие не правите нещата добре, 잘못했음에도 불구하고 правите нещата погрешно и въпреки това 하나님은 Бог 그것을 역전시키십니다. обръща нещата в своя полза. 그런 분이 여러분들의 하나님입니다. Това е нашия Господ. Амин. 여러분, 우리는 실수투성이에요. Ние сме пълни с грешки. 절대 자기 모습을 보지 마시길 바랍니다. Моля ви, не гледайте на себе си. 바로 예수님의 달리신 십자가에 Гледайте на кръста, на който беше 그 прекаран 못자국을 Исус. 보시고 Гледайте към неговите пирамиди. 예수님을 바라봄으로써 И когато гледате към него, 여러분의 모든
실수, всичките ви престъпления и грешки, 이전 죄와 те ще бъдат преобърнати. 지금의 죄와 Греховете от преди, от сега 앞으로 질 죄까지 и греховете от бъдещето. 예수님께서 짊어지셨다는 것을 잊지 마셔야 합니다. Не забравяйте, че те са понесени от Христос. 저도 예수 믿고 И аз 오면서 повярвал съм в Исус. 되돌아보면 И като гледам живота си назад, 너무 실수투성이었어요. аз съм пълен с грехове. 저도 하나님을 만나고 Срещнах се с Бог. 아 남들은 하나님이 없다 하지만 И въпреки, че хората около мен твърдяха, че няма Бог. 그분을 만나고 나서의 삶은 След като аз се срещнах с Него, живота ми се преобърна. 완전히 바뀌었습니다. Наистина преживях промяна. 세상을 좋아했고 Преди това се обичах света. 술을 좋아했고 Обичах да пия, 노는 걸 좋아했고 да се забавлявам 또 많은 재산이 있었습니다. и бях много богат. 그렇지만 하나님을 만난 후에 Но след като срещнах Исус, 한 1년간은 평탄하게 갔습니다. в рамките на една година аз изгубих всичко. 그 후에 엄청난 고난이 오기 시작했습니다. Имах много трудности. 모든 재산이 Загубих целия си имот. 친구 보증을 섰다가 Защото гарантирах за един приятел 모든 것이 없어지고 и загубих всичко. 정말 바닥까지 내려갔습니다. Наистина бях на дъното. 그때 하나님이 И тогава Бог 저에게 주신 마음과 말씀이 있었습니다. ми даде слово. 너는 내 아들이다. Ти си мой син. 그전에는 너희 부모의 재산으로 살았지만 Преди това аз си живях с имуществото дадено от родителите ми. 이제는 내가 내 아버지이기 때문에 Но Бог ми каза, сега аз съм твой баща, 너의 인생은 내가 책임지겠다. аз отговарям за твоя живот. 그 말씀을 붙들고 И аз се хванах за това слово. 약 10년간 И за около 10 години 정말 어려운 과정에 имах наистина много трудности. 일을 하면서 Работех 회복해 나왔습니다. и всичко ми беше възстановено. 우리는 Ние 살면서 어려운 것을 굉장히 두려워합니다. Ние се страхуваме в живота си да се сблъскаме с трудности. 근데 그것을 즐길 줄 알아야 됩니다. Обаче трябва да съумяваме да се наслаждаваме на трудните моменти. 성경에는 누누이 Защото в Библията виждаме толкова много случаи. 고난 속에 감사하며 찬양을 하라고 합니다. Когато има трудности и Бог ни казва да сме благодарни и да го хвалим в трудностите. 저는 그 빌립보라는 곳에 가서 Ходил съм в град Филипи. 사도 바울이 Там, където е бил апостол Павел. 감옥에서 찬양했던 곳을 봤습니다. И видях затвора, в който апостол Павел хвалил Господа. 자, 그가 아시아로 가기 위해서 3번씩 하나님은 막으셨습니다. Той искал да отиде към Азия, Бог на 3 пъти му е препречил пътя. 왜 그랬을까요? защо? 그때 마게도니아에서 손짓하는 것을 봤습니다. 환상을 통해서. Той вижда едно видение, как го викат в Македония. 우리는 내가 하고자 하는 것은 하나님의 뜻이 아닌 경우가 너무 많습니다. Много често там, където ние искаме да отидем, не е Божията воля. 그가 3번의 거절 다음에 빌립보로 갔기 때문에 След 3 обиколки, чак тогава стигна до Филипи. 그곳의 감옥에서도 찬양할 수 있었습니다. И именно заради страданието той можеше да хваля Господа в затвора. 왜일까요? Защо? 하나님이 인도하시는 것을 알았기 때문입니다. Защото осъзнаваше, че Бог го води. 여러분들 삶 가운데 Най-вероятно това е във вашия живот. 어려움이 오고 Когато дойдат трудности, 고난 가운데 있을 때 когато има страдания, 우리 바울처럼 기뻐하며 찬양해야 됩니다. ние трябва да се радваме, да сме благодарни, точно като Павел. 우리 삶은 동굴 속에 있는 것이 아닙니다. Животът ни не е пещера, 터널 속에 있는 것입니다. а тунел. 언제든지 그 과정을 지나면 Винаги, когато мине съответния преход, 넓은 들판이 있는 것입니다.
Като мине страданието, ни чака едно широко поле. Амин. За благословение. Амин. 사실은 말씀 엄청 많이 준비를 했는데 Да, приготвих много неща да ви кажа. 이게 마지막이라고 생각했기 때문에 Но тъй като мисля, че може би това е моята последна възможност. 이 오늘은 좀 제가 약간 장황 어떻게 표현해야 되나? 물 좀 먹어도 되지? Ще пина малко вода. 여러분 굉장히 부럽죠? 여기 물 먹는 거 보니까 Може би ми завиждате, че пия вода. Не. 물만 같아요. Да, но и на вълна. 저도 예수 믿고 나서 И така, след като повярвах в Исус, 목사님이 설교하시면서 когато пастора проповядваше, 강단에서 물 먹는 게 굉장히 부러웠었습니다. аз много завиждах на пастора, че там навън пие вода. 근데 어느 순간에 Но в един момент нататък, 예수 믿고 나서 20년 지난 후에 20 години след като повярвах в Исус, 이렇게 물을 먹을 수 있는 기회를 가끔 주십니다. Бог от време на време ми дава възможност и аз много мога да пия вода. 여러분들도 그런 기회가 오시길 바랍니다. И ви благославям и вие да имате такава възможност. 자, 어느 순간에 보면 우리가 나이가 점점 줄죠. И от един момент нататък ние виждаме как живота ни изтича. 이제 아브라함이 175세에 죽고 야곱은 147세에 죽고 Авраам, Яков на 170. 이 성경을 보다 보면 Когато гледаме Библията, 아브라함만 드러날 때가 많습니다. много често ние виждаме само Авраам. 지금으로 보면 아브라함은 형편없는 사람입니다. И обаче от гледна точка на днешното положение, той изобщо не беше богат. 두 번째 부인을 팔아먹을 때가 또 있었습니다. Имаше случай, когато се здоби с втора съпруга. 그릴 왕 아멜렉에 또 누이라고 속이고 За втори път трябваше да продаде съпругата си с Амалех и да я представи за своя по-малка сестра. 그게 우리의 모습입니다. Но това сме и ние самите. 한 번 실수하면 다시는 그 실수 안 할 것 같은데 Ние си мислим, че веднъж като сбъркаме, втори път няма да сбъркаме пак със същото. 또 실수합니다. Обаче пак се грешаваме. 근데 또 그때 똑같이 Но тогава отново 하나님은 오히려 축복을 주십니다. Бог ни дава благословение. 그래서 예수 믿는 사람들이 특권입니다. Това е привилегия само за вярващите в Исус. 아멘. 할렐루야. 아브라함이 자식을 낳죠. На Авраам му се роди син. 이스마엘을 낳고 이삭을 낳습니다. Исмаил, след това Исак. 근데 이스마엘은 어떻게 보면 우리 삶 속에서 주의해야 될 것이 무엇이냐면 서두름입니다. И Исмаил е точно примера за нещо, което ние правим в живота си. Прибързваме. 기다림의 상징은 바로 이삭입니다. А Исак беше символ на очакването, на търпението. 분명히 하나님께서는 Бог беше ясно заявил волята си. 네 태를 통해서 자손을 주신다고 약속을 하셨습니다. Аз ще ти дам син на времето ми. 그런데 Но 25년을 기다려야 됐습니다. Авраам трябваше да чака 25 години. 여러분들은 그렇게 기다릴 자신 있습니까? Вие уверени ли сте, сигурни ли сте, че ще можете да изчакате толкова време? 여러분, 하나님의 역사는 Бог когато действа. 지금 연세가 어떻게 되시죠? Извинявай, Тонче, на колко си? А? На колко години си? 40 плюс. 하나님은 40년을 넘게 기다리고 계십니다. Бог те е чакал повече от 40 години. 앞으로도 60년 이상을 기다릴 것입니다. И ще те чака още 60 години. Слава на Бога. Амен. 이 우리가 인생을 살다 보면
Това се случва в живота ни. 서두르게 됩니다. Ние прибързваме. 여러분들 사업하시는 분들, Хората, които се занимават с 또 бизнес 직장 다니시는 или 분들 които ходят на работа, 더 좋은 게 있을 것 같아서 прибързват, защото мислят, че ще се случи нещо по-добро. 내가 판단하고 И съдят по... Да, имат собствена преценка. 떠날 때가 있습니다. И изоставят работата си. 그렇지만 Но 예수 믿는 사람들은 ние, които вярваме в Исус, 실력에서 지는 것이 아니라 ние се проваляме не защото ни липсват умения. 인내하지 못하기 때문에 지는 것입니다. Ние се проваляме, защото ни липсва търпение. Истина. Така е. 저는 이 아브라함을 계속 묵상하면서 Докато размишлявах върху живота на Авраам, 그가 이삭을 하나님 앞에 바치는 과정까지 до момента, в който трябваше да предаде Исак на Господ, 그 과정은 먼 시간이었습니다. мина много, много дълго време. 그때까지 인내하시고 기다리신 하나님의 은혜입니다. И това, и цялото това пътуване беше, защото Бог търпеше и Бог го благославяше. 하갈을 입장을 어떤 때 생각해 봅니다. Понякога си мисля и за това в каква ситуация беше поставена Агар. 분명히 이 사라의 종이었습니다. Тя беше слугиня на Сара. 그렇다면은 В такъв случай 그것은 하라의 재산입니다. тя беше просто притежание, вещ на Сара. 사라의 강요에 의해서 Да. 이 아브라함과 동침하게 된 것입니다. Но Сара и нареди да бъде с Авраам. 그곳에서 이스마엘의 자손이 나왔지만 И роди се сина Исмаил. 그 과정은 Но цялото това нещо 너무 어려운 과정 속에 지나갔습니다. беше една голяма трудност. 우리가 살다 보면은 И това се случва и в нашия живот. 예기치 않은 일들이 많이 옵니다. Много често се случват неочаквани събития. 여러분들은 넘어져 본 적이 없나요? Никога ли не ви се е случвало да се провалите? О, много пъти. Много пъти сме се провали. 은혜가 되네요. И това е било за ваша благодат, нали? 근데 여러분들 지금 서 있습니다. Но сега паднали сте, но сега сте изправени, нали така? Слава на Бога. 오히려 더 강해지셨습니다. И сте станали по-силни. Амин, така. 제가 이렇게 말씀을 준비하면서 И докато се подготвях за днес, 이렇게 쭉 써놨던 것들이 있습니다. 제 인생 가운데. си припомних събития от моя живот, които искам да споделя с вас. 잠깐 읽어드릴게요. Ще ги прочета за малко. 위대한 인물은 Великият човек 한 번도 쓰러져 본 적이 없는 사람이 아닙니다. не е този, който никога не е падал. 쓰러져 본 적이 없는 사람은 Този, който никога не е падал, 절대로 위대한 인물이 될 수 없습니다. няма как да стане велик. 위대한 인물의 공통점은 Характерното за всички велики личности 보통 사람들보다 че спрямо другите 더 많이 쓰러지는 중에 са падали повече, 다시 일어서는 것입니다. но след това са се изправили. 쓰러지는 것은 고통스러운 것입니다. Падането е болезнено, 그러나 쓰러진 경험을 잘 이용하면 но ако използваме болката от преживяването на падането 쓰러지기 전보다 спрямо момента преди да сме паднали, 더 큰 지혜를 얻을 수 있으며 великите хора тук придобиват повече мъдрост 하나님을 만날 수 있는 기회입니다. и това е възможност да срещнат Бог. 다시 일어서는 것은 Изправенето отново, 새로운 가능성에 도전한다는 것을 의미합니다. това е възможност за ново предизвикателство. 하나의 문이 닫히면 Ако една врата се затвори, 또 다른 문이 열리게 돼 се 있습니다. отваря друга. 기회는 한 번만 있는 것이 아닙니다. Възможността не се дава само веднъж. 기회는 수없이 찾아옵니다. Шансовете са многобройни. 문제는 Но проблемът е, 기회는 보지를 못하는 것입니다.
Проблемът е, че ние не виждаме възможностите. 다시 일어서는 것은 Да се изправиш отново, 하나님의 은혜입니다. това е Божия благодат. 하나님이 주시는 할렐루야. 손길이기 때문입니다. Защото Бог те е придигнал. 아멘. слава на 하나님의 깊이를 체험할 수 있는 기회이며 Това е възможност да преживееш Божите дълбини 우리 삶의 목적과 и да стигнеш до целта. 삶을 깨닫게 해주시는 것입니다. И да осъзнаеш своето призвание. 순례자의 삶을 Това е животът на поклонника. 기쁨으로 감당할 수 있는 은혜의 장소로 Да стигне до мястото, където да благодари с радост. 들어가시는 겁니다. 할렐루야. 시편 37편 24절 보면은 저는 넘어지나 В Псалм 37 виждаме и да падна, 아주 엎드러지지 아니함은 и пак ще се изправя. 여호와께서 손으로 붙드심입니다. Бог ме държи. 아멘. 우리는 살면서 아내의 손을 잡고 일어설 때도 있고 남편의 손을 잡고 일어설 때도 있고 Понякога има ръка, която да ни изкара, може би съпруга, 또 부모의 손과 자녀들의 손에 의해서 родители, деца. 일어설 때가 있습니다. Понякога така се изправяме. 그것은 하나님께서 여러분들 주변에 좋은 가족을 주신 것입니다. Бог ни е дал семейство, добри хора около нас. 아멘. 여기는 뭐 몇 시까지 해야 되는지 모르겠어서. Понеже не засякох колко време ми давате. 45 조금 더 해도 되나요? Може ли още малко? Може, разбира се, много е хубаво. Да ви благослови. 여러분들은 넘어졌다가 일어섰을 때 Когато сте падали и после сте се изправили, 어떤 것을 기준으로 하시나요? какъв е критерия ви за това, че сте се изправили? 내가 돈을 잃었을 때, Ако сте загубили пари, 돈을 되찾았을 때, дали критерият ви за изправяне, че сте придобили същата сума? 그때 기쁨과 감사로 생각하시나요? Мислите ли, че това е радост и благодарност? 그것은 또 잃어버릴 수 있습니다. Но тези пари отново можете да ги загубите. 가장 중요한 것은 Кое е най-важното? 오늘 시편에 보면 23편에 3편을 보면 나를 소생시키시는 하나님에 대해서 다윗이 찬양을 합니다. В Псалми 23 глава 3 стих виждаме, че как Давид хвали Господа. 왜 그랬을까요? Защо? 다윗은 Давид, 여러분들이 성경을 많이 보셨기 때문에 вие вероятно много сте чели Библията. 약 17세에 기름을 사무엘을 통해서 기름을 부음을 받습니다. Давид беше помазан от Самуил. 그런데 Но 13년간이라는 시간은 трябваше да изчака 13 왕자의 신세가 години. 됩니다. 13 години. 왜 그런 시간을 허락하셨을까요? Защо Бог му даде този период? 앞에 사울 왕은 Цар Саул 준비되지 않은 왕이었기 때문입니다. не беше подготвен цар. 그는 외모로 멋있고 Той може да беше красив на вид, 남들이 보기에 흠모할 정도로 잘생겼었습니다. толкова красив, че другите нямаше за какво да го хулят. 그 안에 내적인 상태는 Обаче отвътре 하나님을 신뢰하지 않았습니다. не се доверяваше на Господ. 그래서 그는 이 비참한 마무리를 했고 И затова и краят му беше трагичен. 그런 것을 아시기 때문에 Бог знаеше това. 다윗은 훈련을 시킨 것입니다. И затова даде едно добро обучение на Давид. 여러분들 삶 가운데 지금 훈련 과정에 계신 분들 있을 것입니다. Най-вероятно всички вие минавате през такъв период на обучение. 왜 그럴까요? Защо? 그것은 당신을 하나님이 사랑하시기 때문에 그렇습니다. Защото Бог ви обича. 여러분들은 이 세상에서 뽑아온 용사들입니다. Вие сте войни, които Бог е извадил от този свят. 그것을 이끌어가기 위해서는 За да ви води. 여러분들은 그 훈련에 동참을 해야 되고 За да може Бог да ви води, вие трябва да участвате в Неговото обучение.
그곳에 뽑혔다는 것에 감사하고 И да сте благодарни, 여러분들은 기쁨으로 나가셔야 됩니다. че сте били избавени и че сте били поставени в съответна ситуация. 저도 인생을 되돌아보면 И аз като гледам живота си, 40까지는 주님을 몰랐습니다. до 40 годишен аз не познавах Бог. 정말 그 어려운 과정에 Но когато ми се случи една наистина голяма трудност, 하나님의 계심을 만났고 тогава се срещнах с Бог. 그 인생을 바꾸고 나서 И се промени живота ми. 1년간 참 부유롭게 살다가 그것조차 하나님은 거둬가셨습니다. И след като повярвах в Исус, още една година бях богат и след това загубих всичко. 그러면서 10년간은 정말 열심히 살았습니다. И следващите 10 години аз наистина работих здраво. 하루에 4시간 자며 Спях по 4 часа на ден. 일을 했고 Работих до изнемога. 어떤 일이었었냐면요. Но какво се случи? 한국형 고속도로 내기 위해서 Точно тогава правителството реши да направи една магистрала. 그 노동자들이 자는 숙소가 있습니다. И работниците, строителните работници трябваше да спят някъде. 약 100명이 그곳에 먹고 자고 있습니다. И около 100 души им трябваше място, където да пребивават. 그곳에서 밥을 해주면서 살았습니다. И аз живеех на това място, аз ги хранех тези работници. 한국은 굉장히 빨리 하는 나라이기 때문에 В Корея всичко се развива много бързо. 밤에도 일을 합니다. И пътищата се строят и през нощта. 그래서 그들이 하루에 5번을 밥을 먹기 때문에 И тези работници ядяха по 5 пъти на ден. 그것을 해주기 위해서는 И за да успея да ги обгрижа, 그렇게 일을 해야 되겠습니다. трябваше да работя много. 정말 그 전까지는 부유하게 살았기 때문에 Но преди това бях живял в охолство. 힘든 일을 안 해봤었습니다. И никога не съм вършил някаква тежка работа. 근데 그때 한 10년간의 훈련이 И за 10 години това беше моето обучение. 이렇게 당당하게 살게 만들어 주셨습니다. Но това ме кали. 여러분들 가운데 예수님을 믿고 나서 Може и на вас това да ви се е случило. След като сте повярвали в Исус, 하나님의 음성을 구분하셔야 됩니다. да започнете да различавате Божия глас. 이곳은 사정은 잘 모르겠어요. Не знам ситуацията в България. 이 교회는 임대해서 지금 쓰고 있는 모양인데 Или във вашата църква мисля, че вие сте под наем тук. 혹시 Но ако така. 여러분들이 새로운 곳에 교회를 세울 수 있는 기회가 여러분들에 드려진다면 ако на вас ви се даде възможност да си построите църква някъде, 여러분들은 어떻게 헌신하실까요? какво ще направите? 만약에 그런 기회가 온다면 Ако се предоставя такава възможност, 제가 자신 있게 얘기하겠습니다. аз бих могъл да кажа уверено за себе си. 인간적인 생각하지 마시고 Тогава не мислете по-човешки. 기도하시다 보면 Когато се молите, 하나님께서 주시는 생각이 있습니다. Бог ще ви даде конкретни насоки. 그때는 И тогава 헌신하십시오. се посветете. 제 얘기를 해드리겠습니다. Ще ви разкажа за мен. 저는 주님을 만나고 나서 След като се срещнах с Христос, 2번의 집을 드렸습니다. 하나님 앞에. на 2 пъти аз предоставих дом за Господа, 전 재산을 드렸습니다. което беше цялото ми имущество тогава. 지금 한국에 있는 교회를 짓고 Успяхме в Корея да направим църква. 제가 자비랑 선교사로 이곳에 나왔습니다. И първоначално дойдох тук като мисионер на собствени разноски. 그때 나올 때는 정말 돈이 없었습니다. И когато дойдох тук, нямах пукната пара. 21년 전에 Това беше преди 21 години. 불가리아로 하나님 떠나라고 했을 때 Бог ми каза, замени за България. 오늘 본문처럼 아브라함에게 Точно както беше с Авраам от 떠나라는 стиховете. 말씀처럼 Аз чух това слово, излез. 저한테 주셨고 Бог това ми каза. 정말 갈 바를 모르고 Не знаех къде ще отида. 이곳에 왔습니다. И просто дойдох тук. 이곳에 왔을 때 И когато дойдох, 3년간 за 3 години 기근이 왔습니다. 저에게. имах 3 години глад. 아무것도 할 수 있는 게 없었습니다. Нямах възможност нещо да върша, да работя.
오직 기도와 Само 말씀만 보고 молитва и 있었습니다. слово. 저희 집사람이 И жена ми 한국으로 가자고 한 100만 번은 얘기했을 겁니다. повече от 100 пъти ми каза през това време, айде да се връщаме в Корея. 그러나 Но 저에게는 за мен 하나님께서 하신 말씀이 있습니다. Бог ми беше дал слово. 그 말씀을 붙들고 И аз се държах за това. 3년을 기다렸습니다. И чаках 3 години. 그렇지만 Но 그 기다리는 과정에 докато чаках, 정말 만나와 매출하기를 허락하셨습니다. през това време, когато чаках, Бог ми даваше манна. 우리가 어떤 어려움 가운데 있을지라도 В каквато и трудност да сме, 하나님은 어떤 방법이든 Бог намира своите начини 여러분들의 인생을 책임지실 것입니다. да се погрижа за нас. 그게 우리의 믿음입니다. Това е нашата вяра. 그랬을 때 И тогава 저에게 길을 여셨고 Бог отвори път. 특별히 우리가 예수 믿는 사람들이 조심해야 될 것들이 하나가 있습니다. Ние вярващите трябва да внимаваме все пак за едно нещо. 우리 주어진 삶에 Имаме живот, който ни е даден. 최선을 다해야 됩니다. И трябва да даваме най-доброто от себе си. 그래야 Само тогава 하나님이 인도하신 것을 보입니다. ще виждаме как Господ ни води. 여러분들이 그냥 기도만 하고 하나님을 신뢰하는 것 같지만 Ние понякога само се молим и все едно уж се доверяваме на Бог. 하나님은 여러분들 삶 그 중심에 Но в живота ни 바로 선교지라고 말씀하십니다. Бог ни каза, че точно живота ни това е нашето мисионерско поле. 우리의 한 삶을 통해서 Всеки един ден от живота ни. 내 주변이 За хората около нас. 저 사람을 보면은 Ние трябва да живеем по този начин, че те, като гледат на нас, 역시 하나님이 살아계시구나. да осъзнават, да, Бог е жив. 이것이 보여져야 됩니다. Ние това трябва да показваме с живота си. 저도 이 불가리아에서 이제 이 말씀을 요새 계속 보면서 И аз като четох тези стихове, 다시 이제 한국으로 떠나라는 사인을 계속 듣고 있습니다. напоследък Бог ми говори, че аз вече трябва да се връщам в Корея. 저 나름대로 굉장히 아쉽습니다. Което за мен е много жалко. 여기 올 때 Когато дойдох тук, 하나님이 이만큼 이루실 줄은 몰랐습니다. не знаех какви велики дела Бог ще извърши тук. 2년 전에 Преди 2 години 아들 가족과 딸 가족이 семейството на сина ми, на дъщеря ми 불가리아 다시 들어왔었습니다. дойдоха тук. 그들이 여기서 공부를 했고 те са завършили университет тук в България. 저희 회사 클 때 같이 이곳에서 사업을 같이 했었습니다. И когато аз имах фирма и тя се разрастваше, заедно работихме с тях. 그렇지만 저는 외국인이기 때문에 Но аз съм чужденец все пак. 저의 잘못도 있었겠지만 И аз имах своите грешки. 이곳에서 사업하기엔 굉장히 어렵습니다. Беше да се развива бизнес от чужденец в България много трудно. 잘 되니까 Когато нещата вървяха нагоре, 힘들어지는 겁니다. стана по-трудно. 그래서 이 자녀들은 한국으로 돌아갔고 И децата ми се прибраха в Корея. 저는 이곳에 남았습니다. Аз останах тук. 그러던 과정에 И в този момент, 한 8년 전에 някъде преди около 8 години, 한국 교회에서 от църквата в Корея 사역을 해달라고 연락이 와서 ми се обадиха да отида да служа. 3년 2개월 동안 И 3 години и 2 месеца 교회 останах там. 사역을 하고 Служих в 다시 църквата 왔습니다. и отново се върнах тук. 근데 올 때는 저 혼자 왔습니다. И беше правилното време. 그곳에 한국에는 자녀들이 잘 자리를 잡았고 През това време децата ми добре се устроиха в Корея. 또 아내도 한국에 살고 싶어 합니다. И жена ми и тя иска да си живее там, в Корея. 나의 생각과 Моите лични мисли 나의 고집으로만은 и мой инат 할 것이 아니라고 생각했습니다. и настояваха за това да сме тук, но виждам, че нещата не трябва да се развиват по този начин. 저의 생각은 Моите лични мисли са 이곳에 사업을 하면서 аз да продължавам да работя в България,
기도원을 세우고 да направи един молитвен център, 학교를 세우고 да изгради едно училище. 그러한 꿈을 갖고 왔었습니다. И имах си своите мечти. 그래서 땅을 샀고 Купих голяма земя, 준비는 해놨지만 подготвих нещата, 이제 나이가 먹어가니까 обаче вече съм на възраст. 그래서 자녀들이 이어줬으면 했는데 Надявах се децата да наследят това, 자녀들은 но те 한국에 있기를 원합니다. искат да си останат в Корея. 그래서 И затова 이제는 정리할 때가 된 것 같구나 видях, 생각이 че 듭니다. да просто мисля, че трябва да приключа с всичко тук. 떠날 때가 언제일까? Кога ще е времето, в което да си тръгна? 그것은 하나님만이 아십니다. Само Бог знае кога ще ме вземе. 저는 이곳에 살게 애들을 위해서 많은 준비를 했지만 Аз приготвих много неща, за да могат децата ми да дойдат да живеят тук. 그들이 원하지 않았습니다. Но те не го желаят. 저의 계획이었겠죠. Това и разбирам, че това си беше моят личен план. 누가 좀 이어줬으면 Някой да поеме това наследство от мен. 아쉬움은 있습니다. И ми е жално, мъчно, че го оставям. 한국 사람이 아니더라도 Нали, дори да не е някой кореец. 혹시 여러분들 중에 Някой от вас, 그러한 큰 꿈이 있으시면 ако мечтае за такива неща като мен, 여러분들 삶 사는 가운데 ще видите в живота ви как Бог ви води. 이루어졌으면 좋겠습니다. И наистина ви пожелавам Бог да изпълни своите планове. 아멘. да бъде. 이번에 동생과 누나가 이렇게 같이 왔었습니다. Сега, когато дойдохме в България, бях с по-малката ми и по-голямата ми сестра. 그들과 불가리아 여행을 2주간 하면서 2 седмици обикаляхме, имахме си екскурзии в България. 이 불가리아가 얼마나 아름답고 축복받은 땅인가. И те го видяха с очите си колко е благословена България, колко е прекрасна. 다시 한번 생각하게 됐습니다. И аз отново започнах да си мисля за тук. 하나님이 가나안 땅을 줬지만 Бог даде на Авраам Ханаан, 그곳에서는 но там 정말 불가리아 땅으로 따지면 изобщо, нали, ако го сравним с България, 비교가 안 될 정도였어요. изобщо не можеше да се сравнява с българската земя. 이곳은 강이 있고 Тук има и реки, 바다가 있고 и море, 산이 있고 планини, 좋은 땅이 있고 толкова хубава земя. 또 특히 인구가 적어서 좋고 И най-хубавото е, че тук има малко население. 이런 좋은 곳에 태어났다는 것은 Вие сте се родили на такова прекрасно място. 하나님께서 여러분을 가장 사랑하시기 때문이었습니다. И това е защото Бог най-много вас ви обича. 저는 대한민국에 태어난 거 감사할 때도 있지만 Аз съм благодарен, че съм се родил в Корея. 인구는 5천만이요. Обаче населението на Корея е 50 милиона. 땅은 이 나라랑 면적이 똑같습니다. На територия точно колкото България. 그리고 산이 너무 많습니다. И освен това има много планини. 그렇기 때문에 И затова 경쟁이 심하게 살 수밖에 없었습니다. просто трябва да живееш в огромна конкуренция. 그래서 많은 것을 잃었습니다. И това води до много загуби. 이 급하게 됐고 Ставаш припрян. 하나님이 주시는 축복을 기다릴 줄 모르고 Не чакаш Божиите благословения. 주신 축복을 너무 일찍 써버렸고 Като получиш благословението, пък много бързо го прахосваш. 그것이 안타깝습니다. Което е много жалко. 여러분들 정말 이 땅에 사시는 것 축복이라는 걸 다시 한번 깨달으셨으면 좋겠습니다. Много бих искал отново да осъзнаете какво благословение имате да сте се родили в България. Амин. 저도 이제 저희 그 오소이자 집에서 Аз живея в едно село, Усоица. 3층에서 이렇게 자다 보면 От третия етаж на къщата, като гледам, 저희 집은 이제 창문이 굉장히 많습니다. къщата ми има много прозорци. 그래서 6시 한 50분 정도 되면 И някъде в 7 без 햇빛이 10 들어오기 시작합니다. започва да свети слънцето. 그때 그 바깥에 펼쳐지는 풍경은 Виждам двора, виждам гледката пред, 너무너무 멋있습니다. което е прекрасно. 아마 저에게 하나님께서
귀한 은혜를 주신 것 같습니다. Мисля, че това е невероятна благодат, която Бог ми е дал. 여러분들과 또 이렇게 함께 예배드릴 수 있는 은혜 주신 거 너무 감사합니다. И съм наистина благодарен и за тази благодат, че можем да бъдем заедно в богослужение. 아멘. 예수 믿으면서 Вярвайки 존경하는 в Исус, 사람들이 누굴까? когато ни вярваме в Исус, кого уважаваме? 성경에서는 많은 인물들이 있잖아요. В Библията има толкова много личности, на които да се възхищаваме. 우리는 요셉을 좋아합니다. Ние обикновено харесваме Йосиф. 근데 그 과정은 우리가 네. 이해를 안 하려고 합니다. 모릅니다. 잘. Обаче, така пренебрегваме целият период през цялото му пътуване, докато се издигне. 부모한테 그렇게 귀함을 받고 Любимото дете на родителите си. 살았지만 Беше живял, 형제들한테 팔림을 받고 но не го продаваха. 또 Братята му 이 종살이도 하고 감옥에도 갇히고 стана и слуга, после живя в затвора, 나중에는 총리가 됐지만 накрая стана премиер. 우리는 꿈꾸는 자 요셉을 바라보면서 Но ние като гледаме живота на Йосиф, който виждаше видения. 고난의 과정과 훈련의 과정은 안 봅니다. Ние виждаме човека с виденията, а не трудностите и страданията, през които премина. 다윗을 저도 굉장히 좋아합니다. Ние харесваме много и Давид. 다윗이 23편 10편 1절부터 쓸 때에는 Още от първи стих, когато написано 어떻게 в 보면 23 가장 псалом. 사랑하는 아들 압살롬에게 Това беше времето, когато най-любимият му син Авесалом 반란에 의해서 쫓겨갈 때입니다. го изгони. 얼마나 비참했을 거야. Каква обида? 아들의 배신과 신하들의 배신과 Сина му го предаде, слугата му го предаде, 또 쫓겨가는 자기의 신세를 보며 гонеха го. 얼마나 하나님을 원망할 수 있는 때였을 텐데 Това сигурно е било време, в което да се опълчи против Господа. 그때의 아름다운 시를 Но въпреки това той написа един прекрасен стих. 왜 그랬을까요? Защо? 그가 목동 시절부터 Защото още както беше овчарче, 살아온 인생을 되돌아보게 했습니다. Бог му, точно в този момент Бог му припомня дните още от когато е бил овчарче. 수많은 어려움이 있었지만 Много трудности е минал, 하나님은 건져주셨고 но Бог го е избавил. 가장 중요한 건 내 영혼을 소생시키는 하나님. И това е Господ, който освежава душата му. 아마 물질 이런 것이 회복된 것이 중요한 것이 아니라 Там, където има вода, не е важно възстановяването. 하나님은 지금 내가 이렇게 비참하게 피난 가는 가운데서도 내 영혼을 사랑하셔서 Не е важно къде е водата, а как стигаш до нея, как Бог те привежда. 그때 그 시를 쓸 때는 И когато Давид написва този псалом, 자기가 다시 왕궁으로 돌아온다는 것은 기약이 없었을 때입니다. тогава е момент, когато изобщо няма никакви изгледи той да се върне отново да стане цар. 여러분, И така, 여러분이나 우리 삶 가운데 в живота ни 다시는 돌아올 것 같지 않은, 회복될 것 같지 않은 그러한 상처와 그러한 일들이 있을지라도 въпреки, че може да има някакви наранявания, някакви случки в живота ни, които сякаш никога няма да се върнем към предишното си състояние. 오늘 말씀을 요약해 보면 Но ако видим, ако просто резюмираме нещата, за които говорихме днес. 아브라함이 그런 수치함 속에서 На Авраам, дори когато му се случи нещо срамно, 두 번이나 더 회복을 시키시고 на два пъти, Бог пак го възстанови. 또 수많은 그 어려움 가운데 이삭을 주님 앞에 바치기까지 И минавайки през много трудности, той стигна до момента, в който да даде и Исак. 그때까지 하나님은 인도하셨습니다. И през целият този процес Бог го водеше. 저나 여러분 남은 삶 가운데 Пожелавам ви в остатъка от живота ви, 하나님들이 당신의 영혼을 소생시키는 Бог да освежава душата ви. 그런 체험이 늘 함께 하셔서 Наистина вие да го преживявате.
преживявате това ежедневно. 남은 삶 가운데 하나님의 영광을 드러낼 수 있는 И да отдавате слава на Бога през целия останалия живот. 저와 여러분들 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Моля се и ви благославям за това в името на Исус. Амин. 오늘은 여기까지 하겠습니다. Да, до тук. 예, 기도하겠습니다. Нека се помолим. 좋으신 아버지 감사합니다. Благодарим Ти, както който си толкова добър. 아브라함과 다윗 여정을 보면 Господи, като гледаме живота и на Авраам и на Давид, 수많은 실수 가운데 много грешки. 수치심 가운데 있었을지라도 Авраам мина и през много срамни моменти. 하나님은 끝까지 포기하지 않으시고 Но Ти, Господи, не се отказа от него. 세상